И здравейте, Ничи, аз съм Hedgehog Machine и днеска да поиграме малко казах, ромтутова. Значи избрал съм Брутти Романс срещу Скипия. Скипия е новото понето, не знам, то се също виля името. Само да подготвим, значи два онлайн битка, като очаквах ли. И да видим какво стане. Опа. О, мале. Това е чисто спам, бе. Оба. Просто никакви укрейти. Много лесна битка. Бързо бягайте, бе. Букуци. Букуци. Ако стане нещо, ако стане. Ще е някой чаршна, така. Сега ще минем през тука. Ще чаршна в групата, но се разбягат. И отдръпна. Боже, какъв клан е този. Просто го избих цялата армия, гледайте. Такъв спан не съм виждал преди никога. Вау. Еми, това е за мен. Довиждане.